Предаването Делници. При мен вече е Калоян Методиев. Добър ден. Добре дошли, господин Методиев. Здравейте, добър вечер на вас, на зрителите. Драго ми е да ви видя, независимо от многото проблеми, които са свързани с БСП и лично с вас. Малко бяхте в този парламент, няколко месеца. Малко, но знаете, че понякога няколко седмици са повече от няколко години. При този бурен парламент и всичко, което ми се стовари върху главата, изключване преди да съм приет на решение. Само бурен. Бурен, динамичен, кризисен. Държавата е в тежка политическа криза, така че тия 4 месеца ми се сториха като една година. Защо стана така, че днес се разменяха толкова много обиди в пленарната зала? Очевидно бяхме свидетели на вторични трусове от така наречената сглобка. Визирам тук сблъсък ГЕРБ, ПП и ДПС, които само допреди няколко месеца заедно подписваха закони, прегръщаха се, променяха държавата. Днес в зала буквално се изклаха. Но пък ми се струва, че имаше известна театралност. Ще ви кажа защо. Слушай. По време на дебатите не се включиха лидерите. Нито на ГЕРБ, нито на ДПС, ПЕСКИ, нито на ПП. Но лидерите излязоха и направиха така изявления пред медиите. После може, но в самата зала оставиха лейтенантите да се бият и ми се струва, че пак се постила леко чергата за след изборите да може да се каже, ето, не сме разменили тежки реплики ние на лидерско ниво, ще се разберем в името на България, ще има някаква опаковка. Това ми беше една мисъл, която въртеше през целия дебат. Една така загадка бе разкрита днес. Най-накрая Доган се появи и беше на среща в централата на ДПС с младежите на ДПС. Да, успях да видя по медиите. Ще видим дали е дал изявление, дали е говорил, защото прекалено дълго мълча. Не. Аз искам да използвам вашето присъствие, защото вие имахте една интересна идея, която е свързана с живота на немалка част от българите. Става въпрос за незрящите хора. Ние спорихме тези дни, спорим за автоматите, които да продават лекарства. Обаче вие имахте една идея, не знам докъде стигна, за говорещи банкомати за такива хора, които са с нарушено зрение, на които им липсва зрението. Докъде докарахте тази идея? Вижте, аз работя на няколко нива в политиката. Едното национално ниво, където гона каузи като Шенген, като икономически доходи, визови системи, ботаж договора за преразглеждане, защото хората плащат за него, но работя и на база на моя избирателен район, 25-ти в София. На територията там на моя... не беше ли съюза на слепите? Точно така. Околовръстния път съм лобирам да се построи околовръстния път, защото се тръгват хората за по-чист въздух в София, защото в тази част на София най-замърсените райони са. И съюза на слепите, където попада в мой избирателен район. Успях да договоря с МВР, да отиват полицейски патрули повече, защото хората се притесняват, събират се разни наркомани. 200 човека живеят в тия общежития. Там са и фундацията 4 лапи, където обучават кучета. Другата седмица ще ходят да правят дарение за тях. Но имаха един проблем. Най-близкият банкомат е на един час път за хората с нарушено зрение. И за да отидат да си изтеглят какво пари. Какво представлява този банкомат? Той говори, единствено Първа инвестиционна банка има такива банкомати. Той говори и ти казва с командите насочва какво да направиш. За тях това е огромно разнение. Това са единствените банкомати, които могат да ползват. Да, но това не е ли малко опасно, когато той говори и ти вкарваш кодове. С глас ли се вкарва този? С глас, да. Те, имайте предвид, че те вече ползват телефони, интернет, влизат в сайтове с глас. Технологиите много напред. Дали е безопасно постоянно за тях да не... Безопасно е, той е в един мол, но е далече от тях, за да отидат да си изтеглят пари, за да си плащат, защото те предпочитат хартиените пари. Да, в брой. Трябва да минат по диагонал през целия Люлин, което си един град. Това са подлези, два вида транспорт. От 3 месеца двама мои сътрудници в парламента издирват с имейли, с телефонни обаждания някои от ръководството на Първа инвестиционна банка. Ходиха в офисите им, няма обратна връзка, прехвърлят ни само по телефона, бъдете се на оператор, натиснете еди кое си копче, той да ви прехвърля. Това трети месец и днеска се принудих, написах едно писмо до медиите. Да. Помолих ги съвсем човешки да са съпричастни, не искам пари.
Да. Не искам услуги. Искам да сложат един банкомат в избирателния ми район, в при Съюза на слепите, където хората да могат да се обслужат вътре в сградите, където ще има и камери, и охрана, за да не може да бъде разбит. Поел съм го като ангажимент. Аз като имам задача, си я гона до дупка. Още малко ми остава да съм депутат и искам да довърша и този въпрос. Всичко, което съм обещал, да го изпълня. Какво направихте обаче? Имаше много сигнали на граждани до вас. Говорили сме тук в това студио за условията в Корило. Ами, условията са нечовешки. Пуснах писмо до министърката на здравеопазването. Миналата седмица там е имало проверка, защото ми сигнализираха родители на деца, че децата са им бити. Намирали са ги с чужди дрехи, боси. Карали са ги да плащат такса спокойствие. Не искат, защото това са хора и с професии, публични личности, не искат да казват кои са, но условията там наистина са нечовешки. Пратиха ми снимки вече в последствие, след като пуснах сигнала до министъра. Очевидно не се управлява добре болницата. Ръководството на болницата, доктор Гълбова, се оказва, че по-често е по медиите. Пише във Фейсбук, влиза в... Те беше при нас, казва, че вече са започнали ремонт. Аз реагирам на моя избирателен район. Аз съм там, за да съм проводник на това, което се случва в този избирателен район. Трябва да се грижа за избирателите. Независимо, че съм там 4 месеца, реагирам на всичко. И на мръсния въздух, и на условията в болниците, за незрящите, за залесяването. Всичко, каквото е проблем в този район. Този парламент е към своя край. Аз за това искам да разкажем малко повече за това, което вие успяхте да направите през тези не много месеци от работата му. Обаче преди това ще ви помоля да кажете няколко думи и вашата лична позиция за драмите в БСП. Позицията ми винаги е била ясна, категорична и в подкрепа на политиката на Нинова, курса на Корнелия Нинова. Изключването ѝ беше повече от грешка от страна на превратаджийското ръководство. Това беше престъпление, би го нарекал, към българската политика. За мен е това едно мафиотизирано ръководство, съставено от хора, които са компрометирани. Категорично отстъпление от всички политики, които тя водеше. Това са безидейни, безморални и абсолютно некадърни хора. За да не съм голословен, от един месец в парламента трябва да го издирваме с полиция, председателя, така наречения на БСП Зафиров. Знаете ли колко пъти е дошъл на работа? Нямам представа. Нула. А знаете ли колко изказвания има от трибуната? При положение, че е лидер на парламентарна група, единствения в историята на тази партия 130 години, и единствения лидер на парламентарна група в парламента. Знаете ли колко изказвания има? Не. Нула. Това мисля, че е достатъчна атестация за това, за какви хора става въпрос, да не говорим за начина, по който се разправят с хора, изключването по най- на безобразен начин с фалшификации на Нинова, на Ченчев, на Свиленски. Мисля, че там нещата като процес са необратими. Нито глас не трябва да се дава за това ръководство, за листите му и за хората, които превзеха партията. Визирам тук човека зад кадър, който е реалният лидер, защото това ръководство то е съставено от ювелирни фигури. Това е Кирил Добрев, големия бизнесмен, който управлява БСП и който утре ще дирижира и поредния национален съвет. Виждате, че тръгнаха и напускания, не функционира партията. Съжалявам, но с изключването на Нинова от БСП си отиде и всичко, което тя носеше като битки, морал. Вие сте политолог, човек, който следи политическите процеси. Аз винаги съм се чудил как хора, които са много близко до един човек, изведнъж се обръщат на 180 градуса. И тя има вина. Сега да не сме... Не, аз това искам да ви питам. Да, и тя има кадрови грешки. Тя трябваше много по-рано да види за какви хора става въпрос, но тя е лоялна, държи си на хората, буташе ги, въпреки че беха тотален провал и нули. И Гуцанов е изключително компрометиран. Той във Варна сега няма да направи мандат. Там не може да вкара посмъртно да вземе 4%, отиват на 2%. Добре, директ. Това изключване на Нинова решава ли проблема на БСП? И както виждате, не решават. Те влязоха в още по-дълбока криза. Това са глупави хора. Тръгнаха с реваншизъм, с разправия, с мутренски похвати. При положение, че нямат и качествата. В парламента са нула.
нямат нито изказвания, нито законопроекти. В обществото интервю ли могат да дадат, политика ли да прокарат? Извинявайте, много често гледам господин Гуцанов е на трибуната. Мя. Само се моли на той ноля, моля ви се, нито има ярка позиция, излиза за да запълва време. Това не е политик. Това е едно гънене и опити за апаратни хватки. Остана апаратна консумация на марката, нека така да го наречем, за тая клика, която взе. Имайте предвид, че много от тия хора, които останаха и които участваха в преврата, това са хора с криминални регистрации. Има вътре хора, които са за рекет на проститутки, уволнени от полицията, за кражби на апартаменти на възрастни жени, за източване на държавни дружества, за договор с Боташ има разследване в прокуратурата, дадено също членове на Националния съвет. Сега, понеже виждаме новото ляво обединение. Пази Боже. Какво да ви кажа? Трагедия. Не знам и защо Велизар Енчев, когато уважавам, въобще ходи да се снима с тях. Въпрос на личен избор. Достатъчно е Майя Манолова да видите. Мисля, че му делихме прекалено много време. Майя Манолова все пак постъпи доста често, като каза, че тя няма да се включва в листите и няма да участва в предстоящите избори. И тя си призна, че е неизбираема и неприемлива. И призова и другите. Никой друг не се оттегля. Така че, какво да ви кажа? Това е... Неприятно ми е да говоря въобще за тия хора и за това, което направиха с една системна партия. Това, което се случи с СДС, с БСП, с ДПС. Вие бяхте в СДС. По същия път ли вървят сега БСП? Идентични процеси. Просто икономически лобита, хора с зависимости, правят преврати, взимат властта и узурпират политиката. Имаме проблем системен в политиката в България. Просто не трябва рязко да изкараме тия хора с зависимости. Бизнес лобита, които са влезли в политиката, всички тия горивари, хотелиери и всякакви други, които са в политиката, не заради политиката, а заради имунитет, за бизнес. Това разделение трябва да направим в България, да се разсече като с нож. Пак, или си в политиката заради политиката, или си в бизнеса заради бизнеса. Край. Все пак това временно ръководство трябва да организира и изборите по някакъв начин. Нищо не могат да организират. Те нямат заседание на парламентарната група. Аз ги виждам в парламент. Те не могат да организират елементарни процедури. Нямат изказвания. Депутатите са им нули. Имайте възможност, поканете някой от това ръководство и го питайте по конспекта. Идва ли са, да? Какво да ви кажа? Очаквате ли някаква радикална промяна в страната след 27 октомври? Въпросът ви го задавам като към политолог вече, човек, който следи политически. Аз винаги съм си политолог, временно съм депутат. Затова казвам. Естествено, да. Че очаквам, защото тези избори, които идват на 28 октомври, моята прогноза е, че няма да са решение на политическата криза в страната, а ще са стъпка към нейното задълбочаване. Mm-hmm. Най-вероятно ще имаме избори на пролет. Дори да се сглоби някакъв политически Франкенщайн, той ще е временен. Държавата е изтъкана от нервни връзки, липсва ясно политическо лидерство, хоризонт, морала се изтласква от политиката. Виждам в парламента качеството е чудовищно. Аз с такива простаци на едно място рядко съм попадал. Обиди, побоища. Не може да седнете вие на трибуната и отдолу групата на Възраждане да крещи на всеки човек помияр, нещастник, малумник. Това има речниковия запас, хулиганско поведение, побоища в коридорите. С това качество на депутатския материал обаче... няма как да се дигне и да се промени радикално положението в страната. Очаквате ли, господин Методиев, след изборите нова форма на управление? Начин на управление? Не очаквам. Пак казвам, очаквам задълбочаване на политическата криза. Не са свършили процесите в ГЕРБ, не са свършили процесите в
Възраждане, виждате, че загряват меч да. И величие. Призовавам избирателите, ако искат някаква промяна, а не момчета с копринени вратовръзки, които са затънали в самодоволство от Възраждане, да гласуват за алтернативно за меч, за величие, за ВМРО, за който искат в тяхното пространство. Обаче... В левицата предстоят процеси, ГЕРБ се тресе, имайте преди, че там има търкания с местната власт, национално ръководство, листи, ДПС. Там ще е касапница. Ама господин Методиев, тя кампанията започва след една седмица. Ние до този момент не сме чули кой какво ще предложи. С кого би се коалирал, защото една или две партии трудно ще направят правителство в следващия парламент. Поне на мен така ми се струва. Ами, то е джунгла. Което и, който и да изкряска другите животни, ще го разкъсат. Никой не може да вземе категорична позиция, защото не може да е на базата на някакви да. Ценности. Просто разделението е прекалено дълбоко. Ще вървим към катарзис и към някаква форма Вие на Вие споменахте млади криз. Партии, но никой не предлага алтернатива на всичко това, което се случва в този момент. Ще се роди в кризата. Кризата е в развитие. Аз това казвам. Виждате, че се разпада. Лявото пространство е в насипно състояние. Националистическото предстои. ГЕРБ, който бяха мастодонт доскоро, сега я вземат 500 000 гласа, я не. В ДПС ще е касапница. ППДБ и там ще се върви надолу, защото те няма някой избирател да не го излъгаха. Едно говорят преди избори и друго правят един път, втори път, трети път да се фащат на номерата им. В крайна сметка избирателите на ПП не са и ДБ не са малумни, за да ги лъжат до безкрай. Тоест целият политически спектър е в състояние на трансформация и президента, който се правеше на алтернатива, и той според мен не е такава, защото е част от статуквото, затъна в бизнес зависимости. Ние говорим за тези неща, но вие знаете, тези един-два дни вече ни обвиниха в там доставката на тези пейджери, едва ли не за Хизбула. Обаче другата новина, която дойде също през днешния ден, е доста така притеснителна. В Съединените американски щати искат отстраняването на Кристалина Георгиева от Международния валутен фонд заради руска пропаганда. Преди две години искаха отстраняването ли заради връзки с Китай. Да. Тогава едва му целя. Това е нещо ново. Ще видим как ще се развият събитията. Това са международни организации, в които се спазват тежки баланси между големите държави. Визирам Съединените щати, Китай, Германия, Великобритания, Япония, мастодонтите. Така че тя е доказала, че оцелява в кризисни ситуации. Какво обаче може да ще стане според вас в ДПС? Ето днес Доган влезе в централата на Движението за права и свободи, среща се с младежите и започва да редят листите. В ДПС ще продължи тази борба на живот и смърт между двете крила, Доган и Пеевски. Един от двамата ще падне. Сигурен съм, че няма място и за двамата в политиката или и двамата, в зависимост от развитието на кризната ситуация, но със сигурност единият няма да оцеле след изборите на 27 октомври. Кой ще е? Ще е този, който вземе един глас по-малко от другия. Така че ситуацията е наистина много напрегната. Ставаме свидетели на невиждана политическа борба между две групи с абсолютно всички средства. Като казвам абсолютно всички средства, камъни, дървета, държавни институции, предполагам, ще стигне до физически сблъсъци по време на изборите в махали, градове, изборни секции. Обаче Софийската организация на БСП, днес прочетох тази новина, не знам вие дали сте срещнали, са номинирали за депутати доцент Наталия Киселова и Евгений Минчев. Видях, че са ги номинирали, видях и решението от... Да. В отчаянието си, в разпада си, защото разгониха свестните хора, интелигентните, моралните, търсят всякакви начини да привличат внимание. Евгений Минчев, доколкото знам, напоследък се върти около Възраждане. Ходи на техни срещи в парламента, прави си снимки, така че явно трябва да разделят сърцето му... за да привлича внимание. Обаче, ние сме свикнали, че така избиратели се печелят най-вече с обещанията. Лошото е, че напоследък не чуваме и обещания. Не знам дали има въобще чуваемост. При тази ситуация отиваме за седми път на избори. Не знам, преди малко казах, че сме като в джунгла. В джунглата не се чува от крясъци.
всички кряскат, за да привличат все повече внимание и разумните гласове, които трябва да се занимават с реалните проблеми, с политика, не се чуват. А затова в парламента, като независим депутат, реших да тичам в собствена писта. Вкарвам собствени законопроекти, боря се за собствени каузи, защитавам избирателите в региона, за да мина през това минно поле, което е в момента българската политика. Според мен липсват програмите, липсва дебата за бъдещето ни в Европейския съюз. Много неща, които трябва вече да са изговорени преди началото на кампанията. Няма. Първо има умора и в самите партии, изхабяване, скандали, компромати, бухалки. Така че гласът на разума го забравете. Няма да има тия избори. По-вероятно е на последващите, ако се тръгне на по-кризисен процес. Тоест, политическата криза зимата може и да е оздравителна от гледна точка на това да трасира пътя към нормализиране на политиката. На 27-ми, като гледам селекцията в парламента и като гледам кои са засилили в парламентарното състезание, не съм оптимист какво ни чака. Добре, ще дойде ли денят, в който политиците, по-скоро някои от тях ще се засрамят от това, което правят? Има хора с морално, пак казвам, големи дефицит. Защото ние се нагледахме на експерименти. Изтласкват ги. Ето, сам казахте за Нинова. Нинова нито излага някой, нито открадна на някой бизнеса, нито използва още властта като бухалка. Обеща милиарди за социална политика, направи го, но в един момент системата сдъвква и сплюва. И с други подобни хора е така. Много ни е цинична политиката. Виждам какви хора са в парламента. Това са подигравачи, хора, които не са за там. Хора с хулиганско, с мутренско поведение. Не са хората, които могат да решат проблемите. Тоест, нашата задача в момента е да вкараме в политиката идеализъм, хора, които са в политиката за политиката и циниците навън. Всичките, които са циници в политиката, трябва да си отидат поне да намалят като бройка, защото ни е необходим някаква енергия, за да решаваме проблемите. Аз мисля, че във вашето студио няколко пъти съм казвал, винаги гледайте демографията. Демографията е най-важният индикатор за това къде е един народ. Българските мъже живеят ли 10 години по-малко в сравнение с другите? Еми, значи това е индикатор за промяна. Значи тук не е заради климат, не е заради нещо друго, ами заради лоши условия на живот. Въздух, лоша храна, стрес, престъпност, всички условия, които намаляват продължителността на живота. Не сме с по-лош климат от скандинавските страни, от Румъния, от Гърция. Така че за мен това е индикатора и отправна точка за промяна. Да. Имаме нужда от радикални промени навсякъде, непопулярни, но неизбежни. Защото ние трябва да мислим и по един друг въпрос. Загледах се във вестниците, защото днес има една така доста сериозна публикация в труд. Ето, здравето ни в опасност от пластмасови чинии и чаши. Ние не говорим за това, говорим за съвсем други неща в парламента. Интриги, скандали, обиди. Естествено. А тук, като престанете да намалявате пластмасата в употреба в всеки дневието, ще намалите и в и раковите заболявания, защото пластмасата отделя ракови клетки. Ние сме на първо место в Европейския съюз по раково болни. Така че политики в тая насока. Аз затова пуснах и въпрос за въздуха в София. Какви мерки предвиждат? Защото всяка зима пишем една и съща статия. Че въздуха в София е така нормален. Всяка зима. От декември до края на февруари най-отровният въздух в Европа. Това е бич за ракови, респираторни заболявания, сърдечно-съдови. Най-мръсният въздух. Днеска излезе Германия в София и в Сараево, мисля. Тоест, трябва ни политика по отношение качеството на живота. Аз така разглеждам политиката. Другата седмица ще ми излезе въпроса към министърката. Искам да видя какви мерки правят предварително, а не зимата, защото аз зимата, всяка зима пиша една статия, януари месец, виждаме какво дишам. 1 милион души в София виждат какво дишат. Значи това са конкретни неща, които трябва да се правят. Правте и за пластмасата. Трябва да се огранича. В Германия навсякъде се връща. Купуваш си бутилка, връщаш и рециклира се, намаляват се вредните пластмаси. Днес исках да поговорим малко и за взривовете в Ливан и Сирия, но времето ни изтича. Оказа се, че пратки с пейджери, според ДАНС, не са минавали през територията на Република България.
Дай Боже да е така. Искам и се да вярвам на това, защото достатъчно вече е проблема с Република Северна Македония, граници, пътища и така нататък. Остава и това да... Мигранти шетат из цялата територия на страната. Имам няколко парламентарни инициативи. Аз съм за укрепване на границата. Да. Така че се надявам да не се забъркаме в този международен скандал. Нямаме нужда, като се ритат атовете, магаретата да попаднат. Благодаря много, господин Методиев. Калоян Методиев, гост в днешното издание на предаването.